Това, което ще видите, е нещо различно и необичайно. Това е филм за спектакъл, който направихме в Козлодуй. Това е филм за един уникален спектакъл, който промени нас, всички, които го направихме. Началото на този филм. Вие ще видите нещо изумително, ненормално и в същото време надявам се накрая да не сте много тъжни. Как се казваш ти? Как се казваш ти? Сияна Сергеева Спиридонова. Какво правиш? Рисувам примерен афиш за спектакъл. Кой спектакъл? Все още не се знае името, но първото, на което сме се спряли е защо пилето пресича пътя. Инко, защо пилето пресича пътя? А защо пилето пресича пътя? Хубавото на този въпрос е, че всеки отговор е верен, защото никой не е открил грешни. Моля? Всеки отговор е верен, защото никой не е открил грешни. Това, което направихме, беше един истински уникален спектакъл. Целият спектакъл беше дим, мъгла, полах, вятър и в същото време скала. Желязна логика, дори при липсата на такава. Раждаш се в типичното общество, роден от любовта на родителите си, сам и беззащитен, като пиле. Срамуваш се от това, което си, когато пораснеш и в крайна сметка заспиваш. Защо? Защото само в съня можеш да бъдеш това, което искаш, а не това, което си, наистина. В крайна сметка обаче стигаш до извода, че няма как да живееш в съня. Възможно е да живееш в някакъв измислен свят. Затова трябва да живееш в обществото. И ставаш един от тях. Редовния, напудрения, готиния и така нататък. Заедно с всички в курника. Изпаднал в някакъв делириум от кеф, камо ли не, докато не дойде някой, който да ти каже, ай стига толкова, нали? Помисли си какво правиш. Бях промяната, бях мотива. Бях нещото, което показва, което показва възможност за промяна. Идеята за спектакъл всъщност дойде от самата група. И интересното тук е не това, че самите етюди и самата история дойде от участниците, а интересното е това, че те подсказаха методите и начините на работа. Целият процес, всичките репетиции, основната им задача е била да хванат хората, да хванат участващите и да ги накарат да се почувстват толкова добре в кожата си, че да не се страхуват да изразяват себе си, да не се страхуват да покажат тая болка, тая емоция,
ако щеш радост от живота. Добре, ти добре. Браво! Всъщност вече правите отношения. Влизате в отношения. Целта беше те да се почувстват свободни. В този смисъл дойдоха и въжетата. Те си дойдоха точно на място. Нищо не е случайно и не е случайно някой отвори дивана и намери въжетата там. Това въжета за мен? Затвор и същевременно свобода. Това е. Хората използват въжето, за да им помага. И си мислят, че им помага, а всъщност то ги умотава все повече и повече. И в крайна сметка, какво се оказа, че човек сам си слага въжето на врата и сам си е виновен. Не знам. Може би връзката между хората. Защото, например, едно такова въже не се къса толкова лесно. Да, връзката с надеждата. Виж косата ми. Това беше. Въжето, което в крайна сметка първо се изяви като парцал за бърсане на сок, ми се струва. След това малко по малко да качаш се, играеш си с въжето, обаче стига един момент, в който си мислиш какво символизира това въже. И така стигнахме до извода, че чрез тези въжета символизираме задръжките на обществото.